Уважаеми участници, в играта Тото 1-13 срещи, поради отлагане на двубоя между отборите ФК Дънди и Сейнт Мирън, ще изтеглим служебен резултат. Служебното предвиждане е 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. Топките са вече в сферата и се разпъркват. И изтегленият знак е 1. Честито на всички печеливши!